И така, приятели, понеже много хора ме питаха, искам малко да разкажа за моето езеро, как се справям с него, какво съм направил през времето, както съм го създал. Ще ви разкажа за цялата екосистема, която се получава, като за целта се опитваме да направим максимално естествена среда за рибите и изобщо целта на този проект е видимия или това как изглежда езерото. Идеята е да изглежда максимално атрактивно, интересно и красиво съответно. Сега, както виждате, там има едно малко водопадче. Водопадчето е от постоянно циркулираща вода. Идеята на постоянно циркулиране на водата е да може водата да се обогатява с кислород и съответно ще ви покажа малко по-нататък. Има специфичен филтър, който сам съм изградил за филтриране на водата, тъй като общо взето особено най-голямата цел е постигането на възможно най-бистра и кристална вода. В момента всичко изглежда много добре, тъй като вчера съм подменил водата. Даже в момента, може да видите тук, допълвам максималния работен обем на езерото. Както се вижда, белия мракуч долу, това е специфична помпа, която работи денонощно, 24/7, не се изключва. Мощността е от порядъка на 5 кубика на час и консумацията е много ниска, порядъка на 40 вата. Това се цели, за да може да нямаме висока сметка на електроенергия. Само по себе си езерото е една малка екосистема затворена, както ви казах, като целта е общо взето водата да не се подменя. За да не се подменя водата, има различни процеси, които трябва да се изпълнят. Знаете, рибите се хранят. На базата на тяхното хранене отделят вещества, които са на базата на азот и разни други вредни и неприятни, така да наречем, вещества. Целта на филтрацията е именно да отдели тези боклуци. И другата важна съществена част, която се опитваме да премахнем, тъй като на базата на тези вещества, които рибите отделят, така наречената биомаса, тя е идеален, са идеални условия за създаване на водорасли. Съответно, създаването на водораслите карат водата да позеленява. С позеленяването на водата бистротата се губи и съответно ние не можем да наблюдаваме така ефектно рибите. Затова през цялото време целта и борбата е с тъй наречените алги или така общо зеленясване на водата. Ето вие може да видите как, тъй като не съм полагал усилия да почиствам
дъното и камъните, понеже нямах време. Самия полип, това са алги. Виждате, по камъните има специфични нишковидни водорасли. И тук идва една съществена част. Това са водните растения. Водните растения абсорбират нитратите и съответно натрупват маса от листа и така нататък. Целта на това нещо е висшите растения да потискат нисшите растения, съответно да отнемат нитратите от водата, които се образуват от храната на рибите, и да намалим разпространението на водораслите. Сега моите растения още не са чак толкова големи. Тук виждате 4-5 сакси с водни лидии и блатен аир. За блатния аир ще ви разкажа. Това е конкретно това растение. Моя конкретно е тревист. Купувал съм го от Франция. Малко по-различен от стандартния, но има и такива в България. И среща се в естествени условия и в България това растение. Значи и лилиите, и блатния аир презимуват при нашите условия, няма никакъв проблем. В момента, както виждате, част от лилиите съм ги орязал при вчерашното почистване. Целта е тези листа, които са пожълтели и ще паднат на дъното, да ги изхвърля, да не гният и да допълнително да замърсяват водата. Блатния аир е пренесено растение от Азия. Смята се, че идват с прабългарите. Прабългарите го носили и засявали по разни блатисти места. Целта на това растение е да пречиства водата. Ефекта от неговото посяване в блатистите места е, че пречиства водата и най-вероятно е било имало ефект при напояването на коне и така нататък. Доказано е, че засяването му в водоем, който е с замърсена вода, след като растението се разпространи, водата става годна за пиене. Така, това е филтриращата система, може горе-долу да я видите. Аз общо взето всяка година се опитвам да е апгрейдна, така да се каже, и да я направя по-ефективна. Значи, тук с това шише съм прикрил захранванията на помпа, аератор, UV лампа и така нататък. Ще ви покажа и от другата страна е UV-то. Сега какво се изразява целият принцип на филтрацията. Водата от езерото влиза през този кран и реално влиза в тези два бидона, като водата бавно се изкачва нагоре и има специфичен материал, който съм измайсторил сам от различни методи на проба грешка. Съм установил, че това общо взето върши работа. Това е гофре от кабел. Идеята на това нещо е бактериите, които са те наречените аеробни бактерии, да се заселят тук в филтъра. Съответно те се полепват по нарязаните гофрета, понеже не е гладка повърхността и това е удобно за тяхното заселване. И след известен период от време започват така нареченото естествено биоразграждане. Самите бактерии разграждат
материалите, които... Не материалите, съответно веществата, които са вредни за рибите. Съответно тези рибите отделят тези вещества и целта е хем да пречистим водата, хем да направим водата такава, че да изглежда по-чиста. Така, другия бидон е на същия принцип, просто са две каскади, тъй като помпата е мощна и да може да се поеме дебита. Тук във второ ниво, както виждате, водата се издига и бавно прилива и съответно тук е същия ефект. Тук филтрацията е само от чиста мрежа и в тази кофа реално водата пада и оттам във водопада и обратно в езерото. Ето тук е водопада, както се вижда, само че от друг ракурс. Сега ще ви покажа част от обработката на водата. Значи водата пада и влиза през ето тази малката тръба, понеже не може да поеме тук, прилива през допълнително другата. През тази тръба вътре има специфична ултравиолетова лампа, която допълнително чрез ултравиолетово лъчение убива така наречените алги. Аз не използвам максималния дебит да минава през ултравиолета. По принципно, ако добавя още една лампа, ще постигна още по-добър ефект. Но има всичко някакви граници. Прекалено бистрата вода и прекаленото убиване на зелените бактерии. Докъде бях стигнал? Значи идеята е, тъй като прекалената обработка на водата и правенето на водата страшно бистра, липсата на тези естествени водорасли, които се образуват, прави така, че и липсата им самите риби не могат да си набавят естествени витамини, които няма как аз да им ги дам с храната. А тези витамини са много важни за тях и самите риби са по-здрави и са по-малко податливи на различни болести. Болестите са много видове, няма да се спирам на тях. За сега нямам риби, които да са боледували. Дай Боже да е занапред да е така. Когато реших да правя езерото, просто реших, че това ще бъде мястото. Не съм имал някакви допълнителни планови идеи, но тази смокиня мисля, че ще дойде. Така се случи, че има положителна функция. Не съм я оформил съвсем, но продължавам да оформям. Идеята е така да оформим, че да засенчва максимално езерото. Самото засенчване спомага водата да бъде по-бистра, тъй като колкото имаме по-голямо слънцегреене, толкова повече се образуват водорасли. Самото покритие на езерото е специфична мембрана. Това е нещо от рода на ПВЦ, нарича се HDPE или полипропилен. Не мога да ви кажа точно какъв е състава, но наистина е много здраво
почти е невъзможно да бъде пробито дори и с пирон. Храната, която ядат рибите, е най-различна. Имайте предвид, че самото езеро образува доста естествена храна. Значи това са ларви на комари, разни други ниши земноводни, които рибите ги изяждат. Общо взето те са най-добрата храна за рибите. Допълнително са много лакоми, особено е този белия, шарения, той е много лаком. Значи ядат абсолютно всичко, включително кебабчета, луканка, хляб, салата. Всеядни са. Аз ги храня с готова специфична гранула, която е за точно този вид риби. Това са типични шарани и другите са каракуди. Просто са специална дългогодишна селекция от различни монаси в Япония и в Китай. Но в естествено, ако рибите се пуснат примерно в язовир, след 2-3 поколения се получава разпад на поколението и рибите си възвръщат реалния вид, в който ние ги познаваме, като шарани, като каракуди, обезцветени, без никакви цветови нюанси. Това е тази годишното поколение. Имам страшно много. Но тъй като просто рибите стават страшно много, както виждате, тук има и нормално изглеждащи каракуди. Те все още не са се отцветили. Някои от тях няма и да се отцветат. Това е конкретният ефект от разпада на вида. Просто дивото наделява. За това тези риби ги махам. Идеята е, че прекалено многото риби, които са в езерото, с храненето отделят много повече азот, който допълнително стимулира натрупването на водорасли, а оттам и прекалено голямото зеленясване на водата и нарушаването на целия баланс в екосистемата. Тези рибки ще ги раздам на разни мои приятели да си ги заселят по аквариуми, езера и така нататък. По принцип, рибите си му изяждат хайвера и новоизлюпените личинки, но тук помпата, която изсмуква водата, способства за това много голяма част от хайвера да се засмучи, да се дръпне във филтрите и там спокойно голяма част от хайвера да се излюпи и съответно рибите да не бъдат изядени и да могат да заякнат и да направят сериозна бройка поколения. Тук виждате и ние много мънички рибки. Значи най-вероятно те са поколения от есента. Просто има второ хвърляне на хайвер в началото на есента от някои риби. Не е масово като на пролет, но самия факт показва, че това нещо се случва. Надявам се да ви е било интересно. Всичко изглежда много добре. Има си доста работа, като всяко живо същество
Съответно езерото си иска поддръжка, иска почистване на филтрите. Не наблягам особено на сериозно хранене на рибите, тъй като смятам, че прекалено многото хранене на рибите ги кара да боледуват повече и предпочитам да ми са по-здрави. Не е никак лесно, просто искам да го знаете, да се направи това нещо. Повярвайте ми, на моменти ми е било страшно трудно. Имал съм доста проблеми, тъй като няма конкретно систематизирана информация или има фирми, които предлагат изграждане на такива езера, но говорим там за страшно много пари. Изграждането и създаването на такова езеро от фирми. По принципно много са популярни в Обединеното кралство, Съединените щати. Там има доста е развит този бизнес и има с отпили мляко оборудване за езера. Съответно много химикали, които се слагат във водата, за да се поддържа бистра. Не съм привърженик на никакви химикали и не добавям абсолютно нищо във водата. Имайте предвид, че с химикалите много лесно се постига чистота и бистрота на водата, но това си има своята цена, никак не са евтини и другия ефект, който се получава е, че както казах, тези витамини, които се получават от естествените водорасли, рибите не могат да си ги набавят и съответно са предразположени към болести. Ето това е гранулата, с която ги храна. Някакво чешко производство. Рибите много я харесват, общо взето. Интересното при нея е, че тя е непотъваща и ефектът е такъв, че рибите си хранят на повърхността и става много интересно. Ще изчакам малко да видите как става това нещо. Тук се вижда рибите как се хранят. В момента водата е доста бистра и от вчерашното вадене са доста така предпазливи. Ами, това е. Надявам се да ви е било интересно. Ако имате някакви въпроси, можете ми задавате.